Приятели, здравейте! Хванал съм микрофона като някой певец Тони Сторадо. Сега искам да ви кажа нещо важно. Значи, стартираме нова поредица. Януари, февруари и март. Горе-долу тогава ще съм по-свободен. Много хора от вас искат да играят с мен. Сега не, че съм най-популярният ютубър, а постоянно. Ако ви покажат чатовете, то е някаква лудница. Аз направо се побърквам. И всеки път имам оправдание, защото аз нямам никакво време. Януари и февруари обаче ще са ми месеци, в които ще се ще заложа повече време за ютуб и също така за ски и сноуборд. И искам да направя една поредица аз срещу вас. Поне 10 човека ще играят срещу мене. Условието е, пишете едно коментарче и най-харесваните коментари до януари, февруари, тогава тия хора ще ги избера да играят срещу мене. Тези, които имат канали, ще бъдат рекламирани. Сега нямам кой знае колко абонати, 2000, 2000 и нещо, но това е положението. Много ми пишат хора да играем, наистина, но нямам време, разберете го. Затова януари и февруари пиша ви долу каналчето и те хората ще се абонират. Всеки иска да му правя реклама. Как да му правя реклама? Вие ако нямате добра продукция, те хората няма да дойдат. Аз и ако ще 100 000 реклами да ви направя. Не става така, разбирате ли? Тази наглост и нахалност аз я разбирам, защото в началото е най-трудно, обаче трябва да се потрудите малко. Затова... Ако искате нещо такова, януари и февруари играем един срещу друг. Условието. Пишете коментарчето, най-харесваните коментари, те хора ще играят срещу мен и януари и февруари. Тогава ще имам време. Другото, което искам да кажа, понеже много ме питат, защо играеш с очила? Еми защото това са очила за светлина. Тук има една малко по-специфична светлина. Харесва ми да играя с очила. По-добре се чувства, по-добре са ми очите. Защо играя с шапки? Еми, защото косата ми е винаги някаква смачкана. Да, имам и бяла коса тук таме. Питат ме защо имам бяла коса. Еми ген, такъв е живота. Идеал ми така е бил. На по-ранни години имал бяла коса. Кефи ме с шапка, по-добре стоя с шапка. Ето, това е шапка на Реал Мадрид. Игра на Ultimate Team с 90% играчи на Реал Мадрид. Затова ме кефи да си снимам с шапка. Друго не знам какво да ви кажа, името. Владислав High Class Player. Много ме дразни, наистина. Не се имам вече за такъв High Class Player, какъвто съм бил преди, тъй като преди правех по минимум 60-70 мача на седмица, сега правя между 10 и 15, което е много голяма разлика за High Class Player. Липсва ми нещо. В смисъл играя добре, но ми липсва тренинга, защото не играя толкова много мачове. Искам да си коригирам името на BG Фанатика, но не мога. YouTube не ми позволява в рамките на 90 дни. Не знам колко остават. Всеки ден се опитвам да го променя, дразни ме, но не мога. Това е положението до тогава поле. Какво друго искам да ви кажа? Също така съм си купил една много хубава програма на компютъра, Action се казва програмата, записва без никакъв лаг и FIFA, и CS, и всички игри, и скоро когато се преместя в по-голямата стая, ще направя един клип за моят сетъп и ще започна да цъкам и CS, ще цъкам и от компютъра FIFA с тези от вас, които нямат PlayStation. Така че знаете условието. Едно коментарче долу и да е по-харесвано от другите. Така ще се издигне най-отгоре и януари и февруари започваме поредицата аз срещу вас. Сега да не ме биете много там да му отрепате, ама аз ще се подготвя до тогава, да знаете. И писна ми смисъл да ми се карате, да ми искате реклами, разберете ме, не мога. Няма как. Когато направим матч, в поредичката да си е всичко изрядно, редно, не да има сърдити. Тогава вече може. Това исках да ви кажа, това ми беше важната информация, а сега започвам да снимам един драфт, приятели, дано се получи, за да го гледате и вие скоро. Чао от мене, аз бях Фанатика, до скоро!